Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с думите на 8-ми псалм. Йехова Господи наш, колко е превъзходно Твоето име по цялата земя. Ти си поставил славата си над небесата. От устата на младенците и кърмачетата си укрепил сила против противниците си, поради противниците си, за да накараш да млъкне врага и отмъстителя. Когато гледам Твоите небеса, делото на Твоите пръсти, луната и звездите, които Ти си отредил, си казвам, какво е човек, за да го помниш? Или човешки син, за да го посещаваш? А Ти си го направил само малко по-ниско поставен от ангелите и със слава и чест си го увенчал. Поставил си го господар на делата на ръцете си, всичко си подчинил под краката му, всичките овце и говеда, още и животните на полето, въздушните птици, морските риби и всичко, което минава през морските пътища. Йехова Господи наш, колко е превъзходно Твоето име по цялата земя. Амин. Ще чуем и откъс от първата книга на Царете, 16 глава. От 4 до 7 стих. Самуил направи каквото Господ каза Господ и отиде в Витлеем. А градските старейшини го посрещнаха разтреперани и го запитаха: с мир ли идваш? Той отговори: с мир, идвам да пожертвам на Господа. Осветете се и елате с мен на жертвата. И той освети Есей и синовете му и ги покани на жертвата. И когато те влизаха и Самуил видя Илияв, си каза: със сигурност този е помазаника, когото Господ е избрал. Но Господ каза на Самуил: не гледай на лицето му, нито на високия му ръст, понеже съм го отхвърлил, защото не гледам както гледа човек, понеже човек гледа на лице, а Господ гледа на сърце. Амин. Нека да чуем и размишлението от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна за днешния ден, събота, 2 октомври. Откакто съм в затвора, дъщеря ми ми изпратила няколко свои рисунки. Една от любимите ми автопортрет, който нарисува, когато беше на 4. За другите той представлява различни форми – кръгове, триъгълници и квадрати, събрани за да образува човешко тяло. Но аз забелязвам много повече детайли – кръгчетата за очите, веждите, обувките за тенис, красивата триъгълна рокля и правоъгълния черпогашник. За мен тази рисунка е по-ценна от портрета на Мона Лиза и Епазия. Имаме небесен баща, който вижда дори малките неща, които правим и се радва, ако отразяваме него в живота си. Все пак именно малките неща могат да направят голяма промяна. Да се ръкуваме с някого, да кажем нещо утешително, да поздравим. Всичко това може да подейства в живота на някого така, както не бихме могли да предположим. Всички можем да намерим начин да проявим доброта към някого днес. Така ще прославим Бога, който вижда всичко и се интересува от всичко в нашия живот. Боже, помогни ни да проявяваме добротата към всеки, когато срещаме днес. Амин. А мисълта за деня е: мога да бъда свидетел за Божията любов, като забелязвам хората. Нека да се помолим. Господи Боже наш, ние сме Ти благодарни, че Ти си излял Твоята любов в нашите сърца чрез дадения ни Святи Дух. Молим се да ни помогнеш да споделяме тази любов с хората, които са около нас. Дори с малки думи. С малко думи, с най-обикновени думи на съпричастност и на отзивчивост. Помогни ни стъпка по стъпка да се научим да споделяме тази любов, която Ти си ни дал, да не я задържаме в себе си, за да бъде тя благословение в нашия живот и в живота на хората, с които се срещаме, в живота на мнозина. Молим Те да бъде с нас през този ден, молим се за болните, за възрастните, за страдащите, за тези, които се нуждаят от Твоята грижа и Твоята утеха. Оставяме се в Твоите ръце и Ти благодарим за всичко. Амин. Желая Ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.